Hello, everyone. This is absolutely huge news. We've already had one cosmonaut claim that the Earth is flat. His name was Miroslav Hermaszewski. Here he is getting a photograph with a flat earther, and this is a Wikipedia article on Hermaszewski. Please watch his interview. Pan tam był. Czy Ziemia rzeczywiście jest kulą zawieszoną w kosmosie? Jest płaska. Tak jak oczekują i nie spodziewałem się co prawda tego pytania, ale zapewniam pana, że jest płaska. Generał Mirosław Hermaszewski, jak dotąd pierwszy i ostatni Polak, który odbył lot orbitalny. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dziękuję, kłaniam się. That was awesome, but now we have a Soviet cosmonaut who has said that we have never been to space. This cosmonaut's name is Igor Petrovich Volk. Mr. Volk even received the Medal of the Hero of the Soviet Union. Now please watch the interview. Все пак вие сте и герой на Съветския съюз и можем да ви вярваме. Герой Советского Союза, мы можем верить вам. Вы знаете, вот сказал, что вроде честь космонавтов, что они не говорят о том космосе. А им говорить нечего. Я об этом кара космонавтите да говорят за това, което става в космоса. Те просто не знаят нищо такова. Ние не сме били в космоса. Ако някой твърди това, това не е вярно, не е истина. Това е поредната хипотеза, над която ще се наложи заедно с зрителите на въпросна гледна точка да размишляваме дълго. Хорошо. Добре. Это хорошо, когда това люди е добре, думают. когато хората мислят. Това ми харесва. Игор Петрович, благодаря ви за участието във въпросна гледна точка. Пожалуйста. Моля. There you have it. Two truly brave cosmonaut whistleblowers have now told you that space is fake. After I published that original video, we heard every sort of excuse from the propagandists. Some tried to claim that it was mistranslated, but others came out and said that the translation was correct. The propagandists pretty much settled on the claim that Igor Volk was joking. And that's why this next interview is so important. The interviewer of cosmonaut Igor Volk back in 2014 was Stoicho Kirev. But this time, Stoicho Kirev, who is on the right, is being interviewed by the YouTuber Martin Karbowski. These two men are well respected in Bulgaria. Now, this interview is only 6 days old. That means that this interview was 9 years after Stoicho Kirev interviewed Igor Volk. Let's watch a portion of this new interview. Не знам, братко, Кафка е казал, този свят не е толкова лош, защото е много лош, а защото е единствен. Къде ходим? О, колко хубаво. Колко, освен че хубаво и вярно. Ами, знаеш ли, за съжаление, Илон Мъск не е открил света, на който да отидем. И май няма да го открие скоро. И май нашия свят... Ще мина директно на конспирациите, няма да се водя по тук, по този план. Той е твърде любезен. Не дей. Бяха ли те на Луната? Бяха чушки на Луната. Аз ще ви кажа нещо, което мога да ме изложи. Нали. Гледах няколко десетки популярни филма, научно-популярни филма, документални, и вече съм абсолютно убеден, че никой не е ходил до там и американците са перфектни в една изключителна измислица. Ами аз правя документални филми. И ако трябва да покривам несъответствия, те непрекъснато изкачат несъответствия, аз знам, че няма да мога да ги покрия, особено за такъв голям мащаб, особено за по-дълго време. Минаха 50 години, минаха ли? 65 години беше. По-малко ли са? 50. И в един момент разбираш, че ние нямаме технологията да отидем до там и в момента. Аз не се шегувам. Може да ме обиждате, може да си мислите, че аз поудявам, но седнах, мислих, гледах и по време така седях и казах на един човек до мене, абе те май не са ходили там. Седя и мисля. Кажа нещо. А винаги съм вярвал. Има и нещо друго, само тази крак. Да. След това руснаците казаха, че и те са били. После руснаците замълчаха. Кой е бил всъщност на Луната от руснаците? Никой не е бил. Мой гост беше един от най-великите космонавти на Съветския съюз, Игор Волк. Да. Игор Волк остана в България
Той, за съжаление, и почина в България, няколко години след гостуването ми. Той остана в България седмица, че и повече, в което време бях с него и съм много признателен за това. Това е космонавта, който е може би с най-странна съдба. Този човек е изпитал всички видове самолети, произведени в света. Да. Този човек в частен разговор ми каза: ние в космоса не сме летяли. Обикаляме тук наоколо горните слоеве. Нали? Да. А в космоса... А Луната е в космоса. Да. И само това отговаря на този въпрос, над който и ти разсъждаваш. Ама и ти каза, по твой начин. Не са ходили Армстронг и... Марто, необходимо ли е някой да ти каже нещо директно, при положение, че дава ключа за... На повечето хора им е необходимо. Така ли? Руски космонавт да каже: ние не сме стъпвали на Луната. И да ми го каже при положение, че знае, че утре аз ще го изцепя в ефир. Единственото доказателство, което се опитаха да направят Mythbusters, беше, че пращаха лъч лазерен до Луната и той се върна, защото американците сложили там някакви огледала. Дрън-дрънта пляс. This confirms that former Soviet Union cosmonaut Igor Volk was not joking. No one has been to the moon. No one has been to space. We have all been lied to big time.